Здравейте, аз се казвам Митко. Днес ще ви покажем едно прекрасно място и една още по-прекрасна кола, а именно този Ford Mustang 5.0 GT V8. Гледайте! Здравейте, както и по-рано ви казах, днес ще ви покажа един прекрасен Ford Mustang, с който имам доста спомени и затова избрах точно него за днешния епизод. Мога да ви покажа двигателя. Колата е 5000 кубика, 8 цилиндрова, разполага с фабрично с около 500 конски сили, което, повярвайте, не е никак малко. Но въпрос е хората да знаят какво правят с този автомобил, защото тази кола не е за всеки и определено, ако човек е млад шофьор, може да се изкуши и да направи някоя беля. Затова като член на инициативния комитет за спиране войната по пътищата искам да призова всички млади шофьори, хората без опит, да не си правят експерименти, да не правят дрифтове в градски условия, да карат тези коли или БМВ-та, които си купуват само на писти и на обезопасени такива места, за да не се стига до такива инциденти. Защото не си струва да си ядеш живота заради една такава кола. Аз съм човек с богат опит в автомобилите. Всеки, който иска, може да ползва моя опит, да ме потърси, да се свърже с мен, не е проблем. Така че може да видим сърцето на тази кола и да преминем към тази част. Готино е да си умен, но нека сега да ви покажа сърцето на тази кола, колко е яка и как звучи. Митко, какво ще правим в този канал? Ами ще даваме съвети на младите шофьори и на всички шофьори, как се шофира в градски условия. Ще показваме готини коли, които са ми страст от доста малък всъщност. Може би да си изберат техният първи автомобил или изобщо си изберат нов автомобил. Мога да им давам съвети, препоръки, как по най-правилният начин да им спестя проблеми, главоболия и да се здобият с мечтаната кола, например. Какво да очакваме в бъдеще от теб? Времето ще покаже, но ще показвам сигурно готини коли, които ще представляват интерес за всички хора, които са любители, които обичат хубавите, мощни и красиви автомобили, за които се струва да се говори, а не само да има показност. Да ме за истинските ценители. Добре ли? Искаш ли да я видиш отвътре? Ето, отвори вратата, влез, пипни волана, натисни клаксона, каквото искаш. Може да натиснеш клаксона. Харесва ли ви? Да. Радваме се, че ви направихме това удоволствие. Благодаря много. Хубав ден. Направихме им кефа определено. Разкажи ни малко за себе си. Ами, какво да разкажа? Всъщност аз от дете имам тази страст с автомобилите. Като малък леглото ми, половината докъдето ми стигаха краката, беше пълно с 100-200 колички. Майка ми всеки ден ги бършеше от прах. Играх си постоянно на земята и мислех, че тази ми страст лека по лека за да се превръща, без да искам, в мое голямо хоби за напред. И всъщност аз съм учил и съм завършил такова училище за двигатели с вътрешно горене, но не съм го направил с цел да ставам майстор. Разбирам доста от автомобили, но повече хората ме търсят заради моят инстинкт и невероятен опит, който имам с автомобилите. И усет, всъщност исках да кажа по-скоро усет, имам много точен усет. Като седна в една кола, знам точно за какво става въпрос, каква е, какво е състоянието, дали е надежна и просто се свързвам по някакъв начин с тези автомобили. Все едно с тяхната душа, въпреки че това е и реално, но да, и аз съм карал бързо. На всеки човек може да му се наложи да бърза, но важното е дори когато бързаш да си разумен, да си внимателен
и да го правиш с разум. Всяко едно нещо се прави с разум, защото една грешка тук може да ти коства живота и да направиш доста неприятни моменти за твоите близки, което не си струва. Сега ще ви дадем и малко детайли за тази прекрасна кола Ford Mustang 5.0 GT. Също тя разполага с спортни спирачки, вентилирани дискове, Brembo са спирачните апарати, които са уникални, карбонови елементи, спортна изпусквателна система и цялата мощ на света и цялата любов е FTL си тук отзад се крие. Това е. Тая кола е любов. Друго не мога да кажа.